Здравейте, колеги, отново сме заедно. Днес съм решил да ви покажа структурна мазилка на колорофичо Верециано. Тя може да бъде в няколко варианта. За тази цел съм подготвил основата с фондо Рубидо, което е задължително преди да се нанесе самата мазилка. Значи, за да постигнем този релеф, трябва върху фондото да сложа една ръка и ще работя с материала мармурино, финно USA. За тази цел, ето какво представлява, той е къстообразен. Материалът е бял, вар и финна мраморна прах, която е доста здрава и е удачна за обществени сгради или там, където има поток от хора, но в случая може да си направите и вкъщи една стена като акцент. И започваме нанасяне. Ползваме ноксова маламашка, която е тъничка 0,3 мм рибарина. Не се стараваме да бъде много гладко, дори да има някакъв места. След това отгоре, като ползваме релефа, видя, че няма да се вижда. Ще изчакаме да изпръхне малко, така да изсъхне и след това отгоре ще направим релеф. Така, ето мина около час. Значи, понеже на една ръка и е тъничко нанесено, съхне много бързо. Така че около час-два максимум е достатъчно. Сега минаваме към следващата операция да нанесем релеф. Значи има три варианта за нанасяне на релеф. Може с четка да се нанесе, като ползвам същият материал мармурино, финно USA. За целта него съм го разредил с вода да е по-редичко, за да може да се нанася с три варианта: четка, гъба, нея съм я наткал, мисля нея да я ползвам, съм я натопил, и маламашка. Значи с четката и гъба по същия начин правим ето това движение. И така продължаваме навсякъде. Другия вариант е с гъбата. Значи пак се нанася и следващия е с маламашка, като и по този начин. Но в случая ще ползвам гъбата, защото според мен става малко по-бързо. Ето и нанасяме. Нанасяме така. Навсякъде, но на места може и да пропуснете малко, за да се получи като язва. След като сме го нанесли, зависи от температурата в помещението,
може да се изчака около половин час, съвсем лекичко така да дръпне, за да може да се заглави. А може да го пробваме и като е още по-пресно, но няма да се получи това, което желаем. Може и ето така, докато още е по-пресно, но значи, когато е мокро, се получават ето тези ръбчета, които не трябва да ги има. Затова трябва да се изсъхне. И понеже съм решил да включа още един инструмент тук в работа, който ще бъде с тревата. Ето. Завъртане. Тук ползвам по-малък вариант, но може и с по-голяма трева на по-големи окръжности. Вече трябва да изсъхне малко повече, за да може да го натиснем и за да го загладим, да стане по-гладко. Нанесен така релефа, вече е изсъхнал, не напълно, пак повтарям, не напълно, защото малко трудно ще се заглади. За тази цел трябва да изсъхна така, да има някакъв. Ето тук сега да кажем, където не е изсъхнало е малко по-тъмно, е така е достатъчно изсъхнало, за да го загладим. Не натискаме много. Така заглавено го оставяме. Мисля, че добре се заглади и ще минем към следващата операция – осветяването. Така, колеги, тук вече тази мост е изсъхнала и ще ви покажа един друг вид оцветяване на декорацията. За цел ще ползвам оцветен латекс. Малко агресивни цветове съм избрал, но това да не ви впечатлява, мисля, че се получават нещата. Нанасям плътно, всъщност го едисваме на острата или може би стената, която сте направили. Ето вече е осветено, дали сме фон и след което ще работя с Murano Argento, Murano Rame и Murano Oro. Така осветено, трябва да изсъхне, след половин час може да нанасяме вече другата декорация, която съм решил да положа. Вече изсъхнало и минаваме към оцветяването. Мисля първо да положа чернометализата раме. От тази цел с чепката съвсем леко по-завърхността на ръбката и не се натиска много, само бръкчетата гледаме да отсветиме.
Положили сме вече чернометализатора и ще минем към Murano Argento и Murano Oro. С тази цел ще ползвам една друга гъба, която е чиста. Сложим и средваме. Не навсякъде. Няма да го слагам повече, мисля, че така добре се получи нещата. Това от мен, до следващи срещи.